Днес, 29.10.2013 година, отново в планината след 5 дни. Днес съм решил да реализирам летния вариант на маршрута Малките Родопи. В момента се намирам на местността Златните мостове. От нас до тук разстоянието 8 км и половина и го взех за едно прилично време от 95 минути. Ето тук показвам Владайската река, която минава близко до нас, като северна граница на имота. Не знам дали се чува роа мълна на водата. Ще мина тук да я покажа. Ето така. Ето. Тук е една от изходните точки към Черни връх, така наречената югозападна дъга. Ето пътеката там, с жълтия парапет. Като от тук до върха е 9 км. Като 3 км е от тук до Кумата и от Кумата до Черни връх с 6 км и половина. Това е. Нататък в снимки. И от тук напред.